Бизнесът и държавата като работодатели подценяват проблема и нямат капацитета да се справят с синдрома на така нареченото професионално изчерпване, познато като бърнаут, а последиците от това ще бъдат сериозни, предупреди Тончо Томов. Той допълни, че с подхода всички да се управляват с еднакъв стил, да не се вниква в особеностите на хората, просто ще се загубят много ценни служители във всяка организация. Сред най-застрашените от професионално изгаряне са работещите в армията, здравеопазването, образованието. Както и секторите, свързани с услуги, където има комуникации. И където работата е под високо напрежение. Металургия, работата е динамична, свързана с непрекъсваем процес. 30% от напусканията са заради стрес на работното място. Статистиката отчита и смъртни случаи от стреса на работното място. Според Томов, трябва да се обърне внимание на профилактиката. Ситуацията на пазара на труда е такава, че е по-трудно да задържиш служители, отколкото да намериш, каза още Тончо Томов. Последствията от бърнаут се отразяват на съдбата на хората. Както на организацията, така и на съдбата на хората. Интересно е, че тук са засегнати и ангажирани хора. Хора, които се адаптират към дадено предприятие, се преживяват успехите, но когато се натъкнат на влошен климат, на конфликти, на липса на обратна връзка, на недооценяване на техния принос, тези хора попадат в това стресово състояние. Тези проблеми имат различна симптоматика, изтъкна Томов. Сред показателите са главоболие, безсъние, агресивност и сексуални дисфункции. Предразположени към бърнаут са повече жените или 33% от мъжете и 54% от жените са склонни към професионално прегаряне. Експертите са категорични, че работодателите трябва да изискват повече почивки за служителите си, а също и да инвестират в програми за развитие на компетентности.